днешното видео ще играем с къмпалка и с моя мечок. И ще играем с синя сепия, жълт кашкавал и розов салам. Сега ще трябва да бягаме. Аз съм тук. Бягай, бягай, бягай. Падна. Бягай, бягай, бягай. Бягай, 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 моля те, намери някой. Юпи, юпи, юпи. Победих! Е! Ето ме, аз съм и тази пуйка. Съвита. Втора игра ли ще играем? Не искам втора. Сега си взех скин на царедворец, в който върви бургери. 1 плюс 1 е равно на 11. Значи, че 1 плюс 1 е равно на 3. Питайте госпожата ви, ако не е така, значи сте прости и нещо не може да сметите. Това видео е за деца над 0 години. Значи всеки може да го гледа. Ето сега аз пак ще играя. Ето вижте ме. Сега съм с панда. Сложих си скин на панда. И вървя някакви букви. Ето сега съм кофа за боклук. И победих! Аз съм този хубав спонжбоб на име Сопи Голда! Голба! Хаслундагаме. Не мога да го прочета. Ето победих. Ето сега ще цъка тук и ще имам корона. Ето я.